Здравейте, потребители на VBOX YouTube, аз съм Любо и това е Village Survival епизод 2. И сега този епизод бях ви обещал в първия да видя какво има в тъпата пекарна. Защо всички са толкова тъмни? Омага, къде имам 5 факли? Нещо... взех едно емералд и един селенин и това... О, здравей! То се по-готин! Махни се! Искам да видя тия. Емералд за 3 хляба. Омага! Чакай малко. Пич, ти си моя фаворит. Само ти ли беше? Да. Айде, ела тука. Айде! Айде, бе. Мога, не! Така. Аре, бе! Гаче! Не! Ела тука! Ела, бе! И тримата. Чакай. Така. Айде навътре, така. И едно тук. Ха-ха! Супер. Yes. Айде, готов си. Сега. Епичният момент. Омага! Хопър! Омага! Какви сте с готини неща, бе? Никога не съм имал такива готини неща. Наистина ви препоръчвам да си апдейтните Майнкрафта на 1.5. Гати готините неща. Хопър! Омага! Хопър! Как в пекарна и да има хопър? Гати! Супер готино! И сега е време вече да си измисля коя да е моята къща. Че... Много той като асансьор. Чуйте. Като асансьор. 9 стълби. Чули се дали тази да ми бъде или някоя друга. Тази. Или е тук вътре. Не! Аз мога да си направя и запалка, бе. Стана. Убивам пшеницата като луд. И аз взех ли? Да, взел съм. Те познам. И те познам. Те не познам. Гъба! Три гъби имам вече. Коя да е моята къща, е? Чакайте малко. Малко ще взема... Ага, аз не мога да го взема. Това не ми трябва. Имам си един стак. Аре. Ще се кача на високо. Не! Айде, бе. Yes! Сега... мисля оная там или тази. Да бъде моята. 100% сега, ако се пусна на... Easy... или на нещо друго. Ще бъде бъкано с зомбита, с крипъри
да е това къщата. Да, това са женски селени. Те обикновено дават за едно емералд. Обикновено те дават за едно емералд или няколко, или редстоун, или голстоун. Тъпо. Много. Това. Сега ще се махне ли нещо, когато махната и yes, не се махна. Защото искам да го махна. Това ще го сложа ето тук. Така. Още една печка ще се направя. Съм пич. Вижте как ми пуска по няколко пъти. Да, така. Да изпека айрон. Светло. Става ден, май. Да, става ден. Но как хопър в пекарна? Много странно. Ще се направя един съндък и ще го ръгна там. Къде? Ето го. Два съндъка. Аз бях взел от пекарната. Сега глупости. Тъй не ми трябва това и това. Миралда. Айде, ще изхъбя една вълна за... Аз имам броня, защо не съм се сложил. Диамантите ги оставам. Хляб. Малко 4 хляб да кажем. Ябълки, тея ябълки ще ги оставя тук. Това ще взема. Трябва да си взема такова. Това може ли да се преработи? Не може. Тъпо. Златото, кварц. Много странно. Гъбите. Съм правил още малко толчено. Това се пече. Той се изпече. Сега... ще се направя една заправка. Но как се правиш? Така ли се правеше? Не. Така. Не. Така. Да. По-друго да ме взема. Една ножица ще се направя. И това ще го запазя. Това едно легло да се направя. Ей! И имам едно дърво. Супер направо. Пече се. Тук ще бъдат храните. Аз мога да си направя още хлябове. Айде. 4 хляба ще си направя. Така. Де да ми е леглото? Тук? Не. Може да се направи втори етаж. Но... чакайте да взема това легло. Се направя пръчки. Аз пък нямам достатъчно кабелстоун. Аде! Това защо не съм побрал? Може да се направи нещо готово. Това е неземно. Но куче въздух. Ти си добър. Няма толкова. Добър пич е той. Тук бях го взел. Тук има такова. Аз вече съм богат с тия, бе.
Още едно ми трябва. О, лак. Ладно. О, 15! Взех си емералд. 17! Уху! Чудя се... Дали да ми направя по-късно? Много готини мини има тук. Ох, щях да падна. Тук се... Аз май имах книги, бе. Аз имах книги, май. 21 книги. Бързо! Докато не си избягал. Още един емералд. Уху! Онова фото. Написана книга за един емералд. И ти искаш ли да те подкупвам? И ти искаш? Застава пред него. Мисля да затвори един селянин в къщата си. Аз прочитах за камъни. Забрах да взема. Много съм тъп. С дървената кирка. Къде има камъни, бе? Мина. Ау. Прилепчета. Любов. От пръв поглед. Айрон. Добре, че се нося... тъп прилеп, не минай пред мене. Как минава тапанара му с тапанар пред мен и ми пречи да изкопая айрона, който намерих. И си е мой. Само мой. О, боже, XP. Хайде при батерия XP. О, да. Харлем Шейк. На тъмното. Трябва да събирам камъни. Трябва да се оставя камъни. Останаха ми за една пичка. Не се искам да бъде равно. Книги! Мога още един емералд да взема. Чупи стъкла! Обърнах се. Гъе! Охо, май мога да взема 3 емералда. Само сега, къде остана това пич? Ти ли беше? Не, не си ти. Ти ли си? Не, един емералд. 3 емералда имам вече. Някакъв с бяла тениска беше. Къде се? Не е паднал тука. Ето един. Yes! Да, ето го. 5 емералда! Имам. Микрофона ми падна. Съборих си микрофона. Мисля това да бъде. Да. Абонирайте се, ако не сте се абонирали, харесайте и очаквайте епизод 3. Чао!